Здравейте! Днес е 7 ноември 2024 година. Четвъртък е. Очаква ни пореден интензивен работен ден, наситен с работа и задължения, носещи добри резултати. Както вчера разбрахме, с луната в Козирог можем да носим не само по една диня подмишница, по две, че и по три. Много продуктивни са тези дни. И днес ще бъде подобен ден. Отново ще изработим огромно количество работа, ще имаме успех във всичко, с което се заемем. И стоически ще се справим с предизвикателствата, а те ще са доста. Луната е в хармоничен аспект с Уран и Нептун, но по тези, както се казва, положителни аспекти, могат да не се случат и не толкова приятни неща. Уран ще ни устрои изненади, промени, неочаквани събития, които допълнително ще претрупат графика ни и ще ни поднесат сюрпризиращи ситуации. Положителните аспекти на Уран често носят непредвидени обрати, за които обикновенно не сме подготвени. Надявам се те да са необходими и да са градивни и материализиращи, защото все пак тригонът е в земни знаци. По-силно ще го усетят, разбира се, Козирог и Телец. Вечерта ще имаме секстил между Луната и Нептун, който ще ни донесе такива ненадейни случвания, които ще ни помогнат да се отпуснем, да релаксираме. Може някои да получат шансове за необходимо лечение, други ще се отдадат на медитация и почивка. Подходяща вечер ще е за кино, музика, вино, изкуство, релаксиращи процедури, посещение при терапевт, психолог и за духовни практики. Луната приближава към съвпад с Плутон, който ще е в първите часове на утрешния ден, но ще започне да се усеща и при някой ще се отрази и днес и може да добави някакви кармични нотки и случвания. Днес трябва да пазим кожата, костите, зъбите и особено коленете. Пожелавам на всички неустойчивост и търпение, за да преминем успешно и материализиращо през днешния ден. Благодаря ви, че изслушахте прогнозата ми. Благодаря на тези, които ще я харесат и също благодаря на всички, които се абонират за каналът ми. Радвам се, че сме заедно, че споделяме една обща енергия и любов към астрологията. Пожелавам ви усмихнат и успешен ден. До скоро със следващата прогноза.